Искам да ви помня част от Искрено и лично. Господин Груев, вие сте на 26... Не, сядайте, много ви моля, няма да ви изпитвам. Вие сте на 26 години от Велико Търновското село Паскалевец. Вие сте приятелка на майка му. Така, завършили сте селскостопанския техникум, успеха ви е бил 5,80, браво. И сега, какво правите? Сега дойдохме да се оплаче. Един от нашото село насилник се подиграва с мене, изнасили ме един път. Казах на милицията, на жена му, не обърнаха внимание. На полицията вече? Да. Майка писа писмо до Бойко Борисов и той действа да обърнат внимание. Той кмет вече? Или преди това? Преди това. И той не е за първи път, не е за втори, даже за четвърти пъти. Първия случай ние вървим с майка по улицата и той където види се, мамито ти дайба, мамито ти дайба. Чакайте сега. Хайде някак си така по да го кажем. Не съвсем както са ми го написали на мен, защото там такива текстове през живота си не бях чела. Да. Дайте някак си така по-около. Псува ви. Псува ми. Аз му казах, когато си завържиш деца, тогава може да ги псуваш. И работата привърши. И отивам при майка, ще ходя един ден на Ресен и се облякали, викам, майко, ще отивам на Ресен по работа. Тя вика, ще чакай, Ресен ще отидеш. И тя дава пенсия, тя началник на почтата. И той влезе в един случай, без да пита, влезе и вика, къде ще вървиш, ще върви на Ресен. Да те закарам аз, то си има рейс, ще отида с рейс. Вие този човек го познавате? Да. Колко време? Много време. Той някакви такива прояви има ли, няма ли, какъв е? Що за човек е? Ние сме го снимали и него, снимали сме и майка. Да. Така, малко по-късно видеоматериалите ще ги пуснем. Да. Що за човек е? По-възрастен много, на вашите години, по-малък от вас? Той е голям от нас. От вас? От мен е голям, аз съм на 26 години, той е на 49, мъж зрял и никога цялото село се е просто изненадало този случай. Той женен ли е? Какъв е? Не. Има съпруга, с му и съпруга първа, той не се е женил, не можел да има деца. В смисъл, живее с жена? Живее, да. Тоест не е сам? Да. Така, вие защо се страхувахте? Аз не знам как така не директно и около да ви запитам, но когато някой те принуди да направиш нещо веднъж, това, нали, нямал си друг избор, ситуацията, такава обстоятелства, така са се стекли. Но втори, трети, четвърти път, това са вече, нали, не е наведнъж, във времето. Си казвам на жена му вика, не ме интересува, ти си болен, ти лъжиш. Как мога да лъжа, като дойде, не е за първи път, не е за втори. Защо на жена му? Ами, защото тя работи в секретар и той вика, като бариш на кмета, каквото е много, ще ти повярва, каза. Защо на кмета, нали полиция има? Полиция има, аз и на полиция се обадих, тя жена му е секретарка на село Паскалец на кмета и тя като каже на полицията, те се имат, отива веднага се договаря. А вие правили ли сте това? В полицията жалба подавали ли сте? Подавали сме. При лекар ходили ли сте, за да ви... При доктор Лалчев в Павликей. Тоест имате съответните документи, почти е доказано, наричат ви изнасилил. Той по какъв начин ви накара? Той дето ме види, много те обичам, аз викам да не съм гей, че ме обичаш. Има жени толкова, има жена, тръгна с младо момче. Аз за пръв път... Той не е тръгнал. Само ви подхвърля нещо, не е тръгнал с вас. Да. И аз викам, карай си работа, не се занимавай с мен. Аз съм болен, всеки си има ангажименти, всеки си има проблеми. И няма нищо. И гледам един дядо на 86 години, турих на печката дърво, турих на моята печка и си легнах. И в един момент съм се спали, чувам кучето лай. Това посред нощ? Да. Чувам кучето лай, се събудих и стоя на кревата както и си мълче. Кучето излая, след това да скемти, той вляга, щупил му крака и почна да се лопа на джама. И аз както съм легнал на леглото, нето светъл, нето нищо, така се оплаших, викам, кой лопа? Мълчи се. На втория път пак се лопна. Кой лопа? Пак се мълчи. На третия път вече пак лопа и аз вече с страх. Кой лопа? И като казах кой лопа, светнах лами, той каза свой лопа. И като каза свой, помислих комшията Иванчо Димитров и отворих. И с все отварянето той ме изблъска, заключи ме в стаята, усили телевизора, съблечи ме чисто гол и той се съблечи, върза ме. Така? До тук? Да. Така? И след това се е случило нещо неприятно. След това? Колко време мина?
Оплакахте ли се на някого? Оплакахме се на милицията, на полицията. Те не обърнаха никакво внимание. Майка подари жалба до Бойко Борисов и Бойко Борисов след като пое работите и обърнаха другия, че няма. То даже и писмото и в мене, дето Бойко Борисов и да не ме наближава лицето, да не се занимава с мене. Ма той Бойко Борисов, той беше главен секретар на МВР, Да. а не пазач. Да. Защо? Какво той да направи? Защото не издействаха нищо от полицията и майка писа до него. А адвокат не намерихте ли междувременно, който да... Не. Но защо? Той тръгна, По-лесно. този Пламен Панайотов тръгна да търси, да върви, да се оправдава. Аз ще дам пари, ще се отърва. Милиция не ме плаши, полиция не ме плаши. Каза, аз съм полицията. Не ме страх, каза от нищо. Той може да говори каквото си иска. След това колко време мина? Мина Между първия и втори случай. 3 години може да мина и сега почва от начало. 3 години? Да, аз живея на моята сестра в къщата. Имам си коза, имам си животни и се занимавам с тях. Грижите се за тях. Да. И аз работя преди една фирма, Мишел се казва, Михаил Петков. Както и да е, да, работите, не? Работя и доди преди на 22 февруари. И този Гошо, покойник, където е починал, дойде и каза, Гошо, Пламен Панайотов дойде и каза, Гошо, къде е Стоян, че много ми трябва? И покойникът Гошо каза, за какво ти Стоян? То тогава не е бил покойник. Да. Не мога да издържа цял час. Така, тогава е бил жив, нали? Да. Защото така покойника каза, просто отвъдното... Тогава, нали, човека си е казал, да. И каза, за какво ти Стоян, трябва ми много. И аз дядо, за какво ти трябва? Водомерът ти, той, нали, водопроводчик, водомерът ти ни е добре да дойде да го направиш, то ще платиш 500 лева. Водомера ми викам на място, няма ти нужда да идвате. И аз стана обед, натварях си магарито с дърва и си тръгнах. И той ме следи с колата, той върви, аз със страх върви с магарито, той върви, аз със страх. Много е потискащо това, да? Да, и на пътя на кръстопътя спря колата и вика, аз ще те чакам за мини. И оттъс на пътя на кръстопътя отгоре едеше на Гинка Семова. И вика, Стоянчо, дрей, чака малко, аз съм сигурен да ме повозиш додолу. Добре, че седна в каруцата и викам, баба Гино, много ти се моля, седи на пейката, че ме е страх от Пламен. И тя доди и той взе да вика, Лело Гино, да виждаш на кмета колата, че много ми трябва. Тя вика, не съм го виждал колата. И доди жената, седна на пътната врата на пейката и посъдя малко, вика, Стоянчо ще взема да върви за хляб. Вагино, много се моля, страх от Пламен. Тя вика, дойде съм тук, заключи и влез. И тя дойде, отиде за хляба, аз си заключих, взе да си стварвам каручката и през 5 минути свирна се и взе да лопа вратата пътната. Стояне, няма да те чакам цял ден, отваря да ти видя Водомира, че ще заминавам на ресия на банкет. Леко Водомира ми, защо да ти отварям? Отворих вратата и почна. Вечера не ми оставаш, каза, отключен порт до 8 часа. Представи си какво ще стане. Цялото село ме познава. Реко, какво ще стане? Ще начупя вратата и ще кажа, ти си болен и ти си я начупил. И доди и вика, дет си работи, дали ти па и ти дет ходиш да пееш, някаква риза ти дали, викам, такива работи не са ми дали. И иде да вика, той излезе. И аз отидох, казах на майка и той сутринта отишъл да я пита просто дали аз съм обадил на майка, вече да търси да види кой да се прави. Няма нищо. Вечерта отивам за козата си към 4 часа, както всяка вечер ходя, седнах пред един дядо Иван Трифонов Петков. Няма нужда от такива. Вие как сте ги запомнили всичките хора? Само е генетата, дето не ги съобщаваме. Да, седнал и той приказва ми си, и той мина с колата Пламен и вика, добър ден, той го поздрави, аз мълчи. Спря си колата пред тях и каза, Стояне, много ми трябваш. И за какво ти трябва? Много приказва, Водомера ми направя какво искаш. Не ди много знае, ела. Отидох и почна. Вечер остави вратата отворена в 9 часа, като се върна от Ресен, ще дойда. Не оставаш ли вратата, знаеш каквото... Вие нали не оставихте, не знаете какво ви чака. Всеки може да говори каквото му скине. Така. Не сте оставили вратата или оставихте? Оставих, защото ще я щупи, ще каже, че аз съм болен, аз съм я щупил. Ама вие много му вярвате на този човек. Вярвам, защото който да е на моето място, като не оставяше я начупи, ще каже, той е болен, той е начупил, за какво да... Значи аз на ваше място не бих оставила вратата отворена. Да я щупи хубаво. Аз я оставих, пък вътре се заключи. Аха. Тоест, вие сте оставили тази порта, която е на двора. На двора. Така, а вътре заключихте? Заключен, така. Да. И? Извънна се, той каза в 8 часа ще дойде. Предната вечер на 22 февруари казах на майка, казах на други хора, той не дойде.
На другата вечер дойде той и аз съм казал на комшика: Лело, Милки, много се моля съседката, която много се моля, обади се до милиция, до полиция, ако видиш Пламен, че иди, със страх живее. Не само аз, има жени, вдовици самотни, както и по водопровод, че утре ще отидеш, ще насили някой, жената няма да смее да каже. И извънна се на порта, и аз ми отварям и взе да лопа антрето. Отваряй, кучета се разлаяха, отворих, влези, заключих. Защо му отворихте, нали беше заключено? Заключено отворих, защото ще щупил джамовите. И аз ме страх, както ще кажа. Ама едно е да ви е влязал някой с взлом, съвсем друго е вие да сте го пуснали като добър домакин. Пуснах го, защото той не е за първи път, не е за втори, вържима и обаждам на полиция вече и с полицията и с него, и как да ви кажа. А как ще е с него полицията? Защо така говорите? Даже в съда едно е, когато аз съм се облякла така подходящо и съм отишла и съм казала: какъв си сладък, ела тук в нас да те черпа едно кафе, и след това хоп, изнасилена съм. Нали? Това е едно. И съвсем друго, аз съм се отбранявала, направила съм го, надрала съм го целия, нали? Някак си съм противодействала, нали? Не съм искала. Така, представете си, примерно, както влезе той с нож, и аз какво мога да кажа? Каза, ще те дупнем такъв нож с черна калъвка, каза, ай гъкнеш, каза, ай си заклан, каза. Мене не ме плаши, каза нищо. И аз вече какво да правя? Човек, къде се намери? Просто нямате думи, попитайте в селото за него, попитайте за мене. Такова аз представлявам, какво представлявам. Жоро е ходил, питал, ще го пуснем материал. И казал, във вестника пишел, че съм влягал в тях да му открадна дрехите. Как може да вляга в тях, каквито кучета има, каквито довари за като вие сте си били у вас. Аз за това казвам, ако той ми беше щупил вратата и беше оставил съответните следи, сигурно нямаше никой да говори такива глупости, че вие сте влезли от тях. Той всеки оправдава, всеки казва, той не е за нашето село, Пламен. Как може... А за кое село е вашия Пламен? За кое? Къде да го пратим? Не да го пратите, да не наближава селото, да го пратят където трябва. Така, той като влезе, изнасилва ли ви пак? Да. И вие знаехте какво ще ви се случи? Не знаех какво ще ми се случи. А какво се надявахте, да ви пее песни? Защото той каза, ще ти оправям водомера. Какъв водомер ще ми оправя? Чакайте, нали водомера ви е добре? Да. И какъв водомер ще ви оправя късно вечерта? Нали ясно, че ще ви изнасилва пак? Нали вече ви се е случило веднъж? Един път, втори път, трети път вече. Защо му отворихте, като знаете какво ще ви се случи? Защото ме е страх, че ще ме убие. Затова отворих. Значи, мен ме е страх от някого, че ще ме убие, и аз му отварям вратата да му е по-лесно. По-лесно да начупи джамовите, ще кажа, той стоян болен, психически начупил джамовите. Какво ме интересуват прозорците, дали са щупени или не? Чакайте сега да видим видеоматериала с майка ви и след това ще продължим нататък. Колеги, хайде да погледнем. Кажете, Милка, от кого научихте за случилото се с сина ви? Това е четвърти случай. Не е първи, не е втори. 4 пъти синът ви... Той ме отвърза и си замина. И аз вече почнах да отивам да обаждам на полицията, на жена му съм казал, той не може да бъде. Как не може да бъде? Аз ако не бя... Имам и още един въпрос. Когато вие се страхувате